Здравейте, скъпи мои! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Асия, а днешното видео ще бъде на тема трикове за опаковане на багаж. Лятото дойде и на всички ни предстои пътуване, затова реших да направя едно такова видео, което може би би ви било от полза. Сигурна съм, че някои от трикчетата, които ще ви покажа, вие вече ги използвате, но ако се сетите за още нещо, което не съм ви показала във видеото, някоя хитринка или нещо, което вие правите, когато опаковате багажа си, можете да ми го напишете в секцията за коментарите долу, защото може пък и аз да науча нещо от вас. Също така ще се радвам и да споделите с мен къде ви предстои да пътувате това лято, а може би някои от вас вече са тръгнали на ваканция, така че пишете ми, ще се радвам да го знам. Честно да ви кажа, не знам защо, но лично аз никак не обичам да събирам багажа си. Това е едно от най-досадните ми неща. Обикновено винаги го правя в последния момент. Така, да пристъпя към първия съвет. За да спестите място в куфара си, е добре да използвате пространството в обувките си. Да слагате неща вътре в самите обувки, като чорапи, зарядно за телефон, шампуан, ако щете, парфюм, можете да ги сложите вътре в самата обувка. Спестява ви доста пространство и е умен трик. Втората хитринка, която научих на скоро, е как да не ви се разлива шампуана в куфара. Предполагам, че на много от вас се е случвало този неприятен инцидент. И за да го избегнете, препоръчвам следното. Изрежете част от прозрачно фолио или пък найлонова турбичка, с която можете да уплътните шишенцето на шампуана или продукта, сапуна, душ гела или каквото сте решили да вземете със себе си. По този начин определено избягвате разливането и няма как просто течността да излезе. След като уплътните, завинтвате капачето отгоре и сте вие. Не забравяйте обаче, че ако пътувате с самолет и сте само с ръчен багаж, не можете да носите течности по-големи от 100 мл. Това е важен момент, защото ако не, ще ви го изхвърлят на летището, но мисля, че вече това всеки един от вас го знае, така че не е необходимо изобщо да го казвам. Един доста популярен трик, който често правя и аз, е трикчето за обеци. За да не ги губите и да ви стоят винаги по двойки, обикновено аз лично използвам копче, на което нанизвам обечките и по този начин те са винаги заедно и няма как да ги загубите. Сгъването на дрехите. Това, което правя с дрехите си, е просто да ги направя на голяма топка и да ги набутам в куфара. Сегувам се, разбира се, много често ми е идвало да направя така, но не го правя, тъй като по този начин определено не спестявате място. Но един трик, за да спестите пространство и да не ви се мачкат дрехите в куфара, е да сгънете дрехите си една в друга. Разбира се, варианта с топката е доста по-бърз и лесен, но не се подлъгвайте и не го правете. Нещо забавно, което правя с ластиците и фибите си, е следното. Нанизвам фибичките си върху самите ластици и по този начин се получава една така да нарека арт конструкция, благодарение на която не загубвате фибите си, както и ластиците, разбира се, и ви е много по-лесно след това да ги намерите и да ви бъдат винаги подредени като в аптека. Един умен трик, който използвам за хилядите кабели, които обикновено нося със себе си, защото знаете вече, зарядните устройства са дори повече от останалите ни артикули, е следния. За да не ви се оплита кабела, аз лично правя така. Навивам го, сгъвам го на две и след това го завръзвам с едно ластиче за коса. И по този начин си решавате голяма част от проблемите с заплитане на кабел в багаж, което е доста неприятно. И като казах заплитане, най-вероятно сте чували за трика с сламките. За да не ви се оплитат синджирчетата и герданчетата, които ще носите на пътуването си, е добра идея да ги нанижете в сламки. Не знам колко от вас ще тръгнат да се занимават с това, но определено работи, защото, признайте си, няма нищо по-неприятно от това да си оплетете бижутата в багажа. След това ви трябват часове, за да ги разплетете. А със сигурност по време на почивката ви не ви се занимава точно с това да разплитате синджирчета, така че пробвайте го, работи и определено е много удобно. Е, това бяха моите трикчета за опаковане на багаж. Надявам се да са ви били интересни и да ви влязат в полза, разбира се, защото в крайна сметка идеята на това видео е да ви бъде полезно. Ако вече сте се абонирали за канала ми, ще се радвам, ако натиснете камбанката под видеото, благодарение на която ще можете да получавате нотификация всеки път, когато публикувам ново видео. Това, разбира се, е всяка неделя сутринта. Предполагам, че повечето от вас го знаят, но ако не, натиснете камбанката и по този начин вие ще бъдете първите, които ще получават известие за ново публикувано видео в моя канал. Разбира се, ще се радвам и ако се абонирате за канала ми от кръгчето тук, а едно от последните ми видеа, знаете, можете да видите от правоъгълничето тук. Пожелавам ви от сърце изключително весела ваканция, пишете ми в коментарите къде ще пътувате това лято и не забравяйте, бъдете щастливи и пътувайте винаги с усмивка. Обичам ви! Чао! До другата неделя!